Много се надявам търпението да не ми изневери днес. Наистина. А Криси къде е, бе? Криси, не знам. Мисля да прибера ножовете, защото не знам какво ще се случи тази вечер. Това момиче наистина не е добре. И острите ножове възнамерявам да бъдат прибрани. Няма как да поставя на риск себе си и останалите момичета. Вземам нещата в свои ръце. О, със сигурност този ще бъде прибран. Имаше още някъде ножове. Всичко трябва да бъде прибрано. Ето и този. Къде да ги пребера обаче? Силови никога няма да отиде да погледне там. И заради това решавам да ги скрия там. Супер спокойна съм. Да. Ами, аз отидох в къщата и скрих всички остри ножове. Ужас. Да, в момента съм оставила само ножове. Ти си говориш ли си? Не, в момента всички остри ножове са скрити. И не се шегувам току-що. Почва да ме фащаш обето. Наистина. От сестри минахме през гаджета, минахме през серийни убийци. Надявам се скоро да не разберем, че някоя е бременна. И Йоана и Алек се надявам да са брат и сестра. Това ще е най-добрия вариант.